Тази малка книжка е една въздишка от невидимия свят, дето всеки е богат на дела прекрасни, мисли, чувства ясни, дето слънце вечно свети и живеят боговете. Книжката Тигърчето спаси Мюлю разказва за едно от вълшебните пътешествия на тези двама стари приятели. Те помагат на изпадналия в беда и се учат да разбират езика на звездните лица. Книжката започва така. Един слънчев пролетен ден, мама кокошка, разхождайки се по пътя, който водеше към реката, видя една голяма гъба, чиято шапка надничаше иззад листата на репия. Каква грамадна гъба, помисли мама кокошка впечатлена и любопитно се приближи. Хей! Кой живее тук? Настойчиво изкоткодяка мама кокошка. Аз, тигърчето спаси Мюлю, прозвъна тихо едно тънко гласче. От гъбата се показаха главите на две миниатюрни човечета. Едното беше облечено със светло-зелена дрешка, а другото имаше шарено костюмче, прилично наплюшено тигърче. Те си прибраха в малката си къщичка и след около минута оттам се чу сладка песен, която започваше така. Песнички си пея и добре живея, трули-дули-дули, дули-дули-дули. Песнички си пея и добре живея, трули-дули-дули, дули-дули-дули. Беше тиха лятна нощ. И двете човечета седяха пред своята гъба къща, разговаряйки тихо. Тигърчето спас погледна към небето и промълви. Мюлю, виж каква красива синя звезда. Мюлю повдигна очите си и каза. Да, всъщност аз виждам не звезда, а едно красиво лице. В храстите до тях се чу слабо шумолене и оттам изкочи едно малко снежно бяло зайче, което застана пред тях и повдигна пухкавите си лапички за поздрав. Двете човечета радостно извикаха: «Хей, заповядай! Седни с нас!» «Ние тъкмо наблюдавахме небето», каза Мюлю. «Там има красиви и блестящи лица», добави тигърчето спас. Зайчето каза: «Разбира се, това са звездните ангели. Всички знаят, че те имат много красиви лица. Освен това те танцуват и пеят чудни песни. А сега аз трябва да бързам, имам неотложни дела, но преди това ще ви спея моята малка песничка, която сам съчиних». Зайчето разпери двете си бели лапички и запя. Аз съм бяло зайче, много ви обичам. Аз съм бяло зайче, много ви обичам, дай да ви целуна, мляс, мляс, мляс. На сутринта, когато станаха от сън, Мюлю и тигърчето Спас решиха да тръгнат на малко пътешествие. Тигърчето изпече милинки и палачинки с ягодово сладко, а Мюлю почисти своя стар велосипед и ето, пътят се откри пред тях. Двете човечета се запознават с мравката и заедно посещават мравчовия град, където престояват няколко дни, изпълнени с приключения. След интересни преживявания, от които тигърчето Спас, Мюлю и техните нови приятели научиха много и се промениха, като всички придобиха дарбите да пеят и създават стихове, да бъдат истински творци. Обещавайки си да се срещнат отново, всички се приготвят да се завърнат у дома. И тук идва края на приказката. Мюлю и тигърчето Спас се прибраха в къщата гъба, която ги очакваше със своите уютни малки стаички. О, Мюлю, каза тигърчето, колко дълго беше това пътешествие и колко нови неща научихме и колко нови приятели намерихме. Да, каза Мюлю, аз мисля, че имаше голям смисъл във всичко, което преживяхме. Мюлю търсеше във всичко да намери смисъл,
Той беше признат мъдрец. Чуден ден, спащо, нали? Промълви Мюлю. Слънцето бавно се търкаляше на запад, вечерта пристъпваше, облечена в своята тъмно-синя дреха, цялата извезена със звезди. Мюлю вдъхновено погледна към небето и запя. Слънцето от обич крее, всичко радва се и пее, пълни се със светлина и раздава красота. С песен ражда стихове за добрите духове. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, тук дошла е любовта. Любовта, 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 пееха и се люшкаха из топлия въздух хиляди мушички със златни крилца. Мюлю и тигърчето Спаси им се усмихнаха дружелюбно и се прибраха в своята къщичка. Светлинката в прозорчето светна, вятърът духна силно, сякаш прегърна тревите и заедно с тях гъбата с червени точки. Така той засвидетелстваше своят обич към света. Една птичка чуроликна сладко и настъпи тишина.